нещо, което може да последва след като нещо такова се случи пред очите ми, е да не се случва повече пред очите ми, защото очите ми не понасят на... Така е. Окей. Окей. Майка ти мръсна, циганска, гадна, смотан, шибан, гаден, шипе. Го харесвам, обаче не ми е от любимите. Аз го харесвам и ми е един от любимите, като чули. Ама с такива звуци, ако почваме, нищо не ми харесва. Да, звуци дори не знам на кой киорс. Какво става, бе, брат? Аааа! Не мезис, мезис, чичо ти... с пенис. Бате, ако ти кажа как го избегах, няма ми повярваш. Нали го може да коментираме и ще го видя. Имам го. Кажи как. Деви, то не мога ти го обясня. Просто... Мой приятелюш. Бата, аз си правим генератор и гледам някакъв 4 метров как влиза през някаква врата до мене, разбираш? Това зомби ми изплаши, признавам се. Четири има към налбите, да. Год паре. Сега някой от тях ще го пусне. Много добре. Този била влезна в мазето, бе, брат. Аз май го накараш да не гони мен. Малаш ти толкова тъпи животи. О, научилих прозорец. Зомбито ме удари. Те зомбите са много чупени. А какво прави тази служба? Тя има ли смисъл? Те да знам. Сигурно. А ще дойдеш да си хил на мен? Хъпс. Това му инжектирам вакцина. Това не е инжектирано в момента. Да, го бори. Мене анимацията беше на хилва. А, така, уводи се, така, отива към мен. Узу, наборе. Те зомбита. Чупен, няма те лъжа. Ти мисля по мене. Полонията е добра, тя тук стоя на 360. Опа, бачка! Най-бей са малки сега. Ма го отпаля го гърте, там е лесно. Там и баба знае. Баба! Баба! Изми смокини. Ех, ти харесваш и смокини.
И сигурно че първият човек да ти харесва. Сигурно. То и аз съм единственият човек, който ми харесва. Аз съм единственият човек, който познам, който ми харесва смокини. Да, нормално. Път точно не го чувам, като го виждам, че е над... една врата пред мен, разбираш ли, брат? Я не знам. Аз с това не мога преценя на каква дистанция от мен, защото е много грамаден. А този хит беше някакъв супер нереален. Гони ли този? Митко, това беше уникално. Какво е? Някакви заобикаляш тири на пари. Търса тотемс, бе. Нема червени светлини. Ева знамени. Те се бъгват червени светлини. Аз се бъгват, ама. Аз то никога не съм го виждал. Да има. Ма ми се подходи много, бе. Ма зомби се удрат. Тут гониш и ние, то обаче... Па ние, бе, това е някакви. Да, бе. Абе, то е зад мен. А, сапа има червена светлина. А, тая, как мога да... Къв, а по принцип го дам. То тук куките са врат през един метър, то аз и да бутнем едната, то като другата е на 40 сантима. Аз ще гледам в долу, ако пожелавам. Нямам нито Дедхарт, нито нищо. Нито Дедхарт, нито нищо нямам. Само съм в гардероб, премазет. Кое? Това е старо, ти дава хорни живет. Да. Ако ти издържива, може да се вземиш. Ти къде си? Аз ще си един ръп. Но се го оправям, а тя пак са тука. Гоненицата, детската градина. Да бъдеш,
Да, вата е ще ебе майцата. Много мраза някакви хора, където не знам, какво искат да направят. Просто нямаше какво. Напали ли си? Не. Аз поръдих от там. Нямам хелмет. Ай, така. Добре, брат, тя толкова не мога оправят този генератор, аз на една плюнка съм го оставил. Те колко да са близо. Ева, брат. Добре. Има зомби за теб. Що ще ни удари? Вратни се. Ще си зомби вас. После това не било геймченджера. Виж как. Как тимвилор? Тимвилор. Абе. Глед. Ще се зарамжава. Зомби. Ева, да го правим за генератор най-накрая. Ама той при тебе ли бе? Не бе, не е той. Зомби ме удари. Не бе, той пък го е ритнал. Генератор ще мисли. Що за го не било? Ела на генератора. Добре. Мотай го да го направя. А това е го отмъкнете за него. Отмъкнете за него. Зато е тука, брат. Аз не се вакцинирам да видя какво ще стана. Ще си по-малко малко. Ще ми е интересно. Пабе. Пак се сигурно. Е, тия са ми щупили палето тука. А то не ми отворил вратата, аз няма как да избегам се. Майка, тия в другото пале са ми щупили са. Щекни. Не, ми беше пуснато, ама не беше щупено. Така че, по-обратно в играта съм. Генератора е на една... Ей, Тенчмин!
Стой, шизон да те лупна. Гони ли то още? Ма той не подгонва, че той не е интересно. Бате, генератора пак е на едно такова и той иде. Прави. Еми, писна ми вече, брат. Не видях къде се вратите, само едната е. Ма той на бумка един път и бега от мене. Легион, викаш. Тъпо дете, болно от аутизъм. Аз съм аут. Аз не знам къде е врата. Аз дигнах два ранка, но направих нищо. Едно не ми стигна за сега, си имам 30 000 точно тази игра. Нищо не направих, нищо. Абсолютно всичко ми е златно. Изчупила. Да. А в тази игра ми беше бахти тъпата и нищо не направих. Миналата с доктора ми беше 30 пъти по-интересна. Ето една врата, Митко. Стопе, знаеш. Отвори друга. Просто няма как да бъде спасен. А, върху. Другата е при него. И просто той седи върху убила и не дава нищо да направи. Че това искам да направя. Вярвам, и на мен ми е интересно. Ах, мисля, че няма да имаш просто. Яс. Ваксин Тиф ми даде някакви точки. Крадец на ваксина. Виж, аз имам почти макс точки, тим се изпитам. Аз тази игра направих 90 000 точки, брат.